разтърсващо. Невероятен екип. Актьорите невероятни, режисьора невероятен. Грандиозна, въздействаща постановка. Всичко много ми хареса, беше много добре представен спектакълът. Чудесно изиграно. Нямам думи да кажа колко във възторг сме. Много ми хареса актьорската игра. Наистина страшно много ми хареса. I like the actors very, very much. Много благодаря за възможност да помислим малко за тези неща. Има място за размисъл. Все едно наново да прочетеш библията.